Добре, добре. И тебе ще снимам, ама. Аз трябва да си гледам работата. Да, и сега чистиме прозорците. Кой знае. Ето ме. Тук и него. Цяло Слуги знае, че чистиме прозорците на Оптика Проданови. Кой знае? Кой знае? Добре, тате, аз сега малко ще почиста някъде. Къде го? Скриншот. Не знам къде. То не остана никъде. А от тук отвътре какво е? Но то пък те не го виждат, защото е много тъмно. Добре, така. Не си го научи, аз се чувам. Дай. Аз спри го. Добре.